Здравейте! В това видео ще ви разкрия един от супергероите, които използвам като част от протокола за грижа за кожата в антиакне програмите ми, а именно метод Манука. Много важна стъпка от козметичният протокол. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Ивайло Янкова и съм холистичен акне-терапевт. Помагам на жени и на млади момичета да излекуват кожата си от акне устойчиво. Защо методът Манука е безценен при акне? Първо, то е доказано антибактериално средство с широк спектър на действие. Съдържа метилглюксал или съкратено МГО в количества 100 пъти по-високи в сравнение с останалите видове мед и това го прави наистина много специален и много по-различен от останалите. Медът от Манука има способността да унищожава дори антибиотично устойчиви бактерии, като метицилин-резистентен стафилокок. Ползите от този лечебен мед са познати още от древността и към днешна дата са много широко изследвани. Той помага да се унищожат над 60 вида бактерии, аероби, анаероби, грам положителни, грам отрицателни. Какво означава това за нас? Това означава, че медът от Манука, използван като маска за лице, ще помогне да унищожим бактериите, които причиняват акне. Въпреки че специално изследване с бактерията P. acnes не е направено, ежедневно в антиакне програмата сме свидетели какви чудеса върши медът от Манука при клиентите ни с акне. Второ, медът от Манука помага за заздравяването на рани. Акничната кожа е наранена кожа. Има разкъсване на тъканите и ние ежедневно трябва да подсилваме регенеративните й способности. От една страна заради нарушената епидермална бариера, а от друга страна заради наличието на пустоли, на кисти, които в последствие формират и белези. И ако искаме след акнето да не трябва да лекуваме и белезите, то тогава е добре да помислим предварително за това. Нещо интересно, което открих още преди години, метод от Манука е бил одобрен в далечната 2007 година от Агенцията за контрол на храните и лекарствата в САЩ като препоръчително алтернативно естествено средство за лечение на рани. Преди 2-3 години една моя клиентка имаше ужасна случка с блендер с гореща течност, който гърми срещу лицето и като резултат беше получил сериозно изгаряне на лицето. Тя ми сподели, че медът от Манука в комбинация с алоe вера гел са възстановили скоростно нейната кожа. Този мед е противовъзпалителен, помага за предотвратяване на нови инфекции и ускорява успокояването на възпалени и зачервени участъци. Медът от Манука е едно от най-добрите средства в борбата с акне. Има наистина широк спектър на действие и няма странични ефекти, като например локалните антибиотици. Той е с висока ефективност, но в същото време е много нежен и неагресивен към кожата. А ние точно такова отношение търсим към една проблемна, възпалена, акнична, отслабена кожа. Чувала съм някои възражения преди години по-скоро относно цената му, но ако се замислите колко много средства за козметични продукти сте дали от бюджетни до не толкова бюджетни, вероятно ще гледате на такъв тип продукт от различен ъгъл. И той не е просто съставка, която е вложена във вашия крем или във вашия серум, той самият е актив. За да получите резултати, естествено трябва да го ползвате правилно. Как точно да използвате меда от Манука? Нека уточним, че това не е продукт за почистване на лицето. Но сутрин може да бъде прилаган като първа стъпка в грижа за кожата. Как? Какво, например, правя аз? Първо, наплисквам лицето си с студена вода или минавам с памучен тампон, напоен с флорална вода. Може да е розова, лавандулова или лайка, например. След това намазвам с много тънък слой кожата си с метод Манука и така оставам да престои 4-5 минути и накрая отмивам с вода. Ако сутрин разполагам с повече време, го оставям за по-дълго. Колкото повече, толкова по-добре. Може 20 минути, 30 минути или дори час. В началото, докато акнето ви е активно, използвайте го и сутрин, и вечер. Вечер какво правя? Нанасям го по същия начин, но предварително съм почистила кожата си много добре. Първо с мицеларна вода за чувствителна кожа и след това с още един продукт, който обаче много важно, не съдържа сулфати, като например содиум лаурил сулфат. Сулфатите знаете, че са тези съставки в почистващите продукти, които карат кожата ви да скърца от чистота, но увреждат кожната ви бариера и провокират дехидратация. Колкото повече време медът престоява върху лицето ви, толкова по-добре. Поставяйте меда върху суха кожа на много тънък слой и след това просто го изплаквайте с вода. След него нанесете хидратант и това е. Какъв метод Манука да си вземете? Когато започнете да търсите, е наистина възможно да се объркате, защото има различни марки, различни ценови категории. Затова нека да уточня.
MGO върху опаковката на продукта означава метилглюксал. Съединението, което прави меда от манука толкова специален. И MGO цифрата показва какво е количеството му в меда. Тоест медът може да бъде с различна ефикасност в зависимост от количеството метилглюксал в него. За да не става твърде сложно, ще поставя една допълнителна табличка, по която можете да се ориентирате. И колкото по-високо е съдържанието на метилглюксал, толкова по-ефикасен е меда. Но разбира се и толкова по-висока е цената му. Ако акнето ви е предимно с повече черни точки, папули, пустули, т.е. повърхностни пъпчици и не толкова кисти, можете да използвате мед с висока антибактериална активност. Погледнете в табличката, за да се ориентирате. Ако имате обаче повече кисти и повече възпаления, съответно възпалението е по-дълбоко или имате стафилококова инфекция, тогава съветвам ви да използвате мед с много висока антибактериална активност. Отново се консултирайте, погледнете в табличката. Вярвам, че ще успеете да се ориентирате. Ако не успеете, коментирайте под публикацията и аз с удоволствие ще ви помогна. Въпрос, който вероятно си задавате, това ще реши ли напълно проблемът ми с акнето? Хроничното акне е сложно, многофакторно състояние. За да се преодолее напълно е необходим цялостен подход, който първо трябва да помогне да се диагностицират конкретните вътрешни причини и после да се работи целево върху тях. Тоест, за да постигнете истинско излекуване на кожата си от акне, трябва да подобрите вътрешната среда и да оздравите тялото си, да оздравите организма си. Медът от манука играе ключова роля при работата ми с клиентите с акне и е част от цялостен протокол за възстановяване на хидролипидната бариера на кожата, за ребалансиране на себума, за оптимална ексфолиация и така нататък. Линк към мед от манука ще намерите в текста към публикацията. А ако търсите подход, чрез който да излекувате акнето си устойчиво и сте готови за промяна, но наистина сте готови за промяна, можете да си запишете час за безплатна среща с мен. Линк ще намерите в описанието. Очаквам ви.